Повечето хора търсят готов дом, а най-добрите възможности се крият зад голите стени. Превърнете ги в своята мечта. Когато закупувате имот, вие не закупувате нечий чужд дом. Купувате място, върху което да изградите свой. Здравейте! Аз съм Ивелин Динев, основател на Кастори. Мястото, където всяка сделка започва с история. Днес се намирам в квартал Сухата река, за да ви покажа имот, който няма да ви впечатли с дизайнерски мебели или скъп ремонт, но може да ви впечатли с нещо много по-ценно, а именно локация, разпределение и потенциал. Само на няколко минути пешеходно разстояние от бъдещата метростанция Георги Аспарухов. Близост до няколко училища, детски градини, парк и арена и едва на около 10 минути от центъра на столицата. Това е един от онези квартали, в които ежедневието е вече подредено, а всичко необходимо е на пешеходно разстояние. Нека бъдем откровени. Този апартамент е за ремонт. Но точно това му дава възможност, която готовите имоти никога нямат. Да го направите изцяло по свой вкус. 79 квадратни метра, чиста площ, разположен на втори среден етаж. Хол, 2 спални, отделна кухня, баня с тоалета, отделна тоалетна и 2 тераси. Холът и едната спалня гледат на юг. Повече естествена светлина през целия ден. Кухнята и втората спалня са ориентирани към северната част на сградата и към детската площадка между блоковете. А ако имате нужда от още едно помещение, тук имате допълнителен потенциал. Кухнята може да се превърне в трета спалня, а дневната да приеме модерен кухненски кът. Така апартаментът лесно може да се преустрои в 4-стаен без големи ремонти. Хол с кухненски кът, спалня, втора спалня, трета спалня, баня с тоалетна, отделна тоалетна, както и 2 тераси, които правят пространството изключително функционално. Големи отстояния между сградите и свободно паркиране в района. И усещане за пространство, което все по-рядко се среща при новото строителство. Този имот няма да ви обещае съвършенство от първия ден, но предлага нещо, което трудно може да добавите по-късно. Добра локация, функционално разпределение. И възможност да създадете дом точно такъв, какъвто си го представяте. Аз съм Ивелин Динев от Кастори. Свържете се с мен и нека този имот бъде началото на вашата нова история.